Какво става, хора? Благодаря, че кликнахте на видеото. Днес, както виждате от заглавието на клипа, ще правя cheat day. И това е защото вчера, днес нямам основателна причина, просто вчера си взех един от по-тежките изпити и реших защо ли да не се поглезя малко. И ще направя един cheat day. Както виждате, ще говоря на български език. Да, това е защото... Защо пък не? Знам, че повечето от сабскрайбърите ми няма да харесат този факт, но... Peace, guys! Не знам колко калории ще изям днеска, но предполагам ще бъдат доста, защото не ми пука особено колко калории ще ям днеска. И започвам cheat day още на път към вкъщи, защото другите неща са в багажника. Но си оставих 3 доната. 3 доната с шоколадова глазура и да, това ще бъде първото ми хранене. Някъде около 500 калории. Много съм гладен. Гладен ли си? Няма му давам 100%. Не съм ял толкова отдавна доначе. Трябва да взема повече. И така ще се видим в следващото ми хранене. Знам, че ще покажеш, но няма да че. Не, няма да бъде в клипа. Часа е 10:33. Така. Време за следващото ми хранене, хора, и то ще бъде един KitKat Chunky, Cookie Dough, един Lion Bar, 60 грама и една цяла кутия Fruit Loops. Защото, шо пак не. И да, 375 грама или колко беше? Да, 375 грама Fruit Loops. Голяма купа, малка лъжица, както знаете, аз почти всичко ям с малка лъжица. И без мляко, защото съм урод и обичам да ям зърна закуска без мляко. Judge me as much as you want. Или казвам на български, гледайте си работа. Бъзикам се. Ще изям това и излизам после с кучето, защото почна да полудява и вече е 10:37. Още не е излязло горкото. Какъв лош стопанин съм аз. И трохите са важни. Ще почна с KitKat. Трябва да си взема нещо за пиене, обаче... Как да е, беше малко сухичко, сухо. Ама се справих. И да, ще разходим кучето сега. Какво става, ама? Кажи, бе. Ай си направим едно селфи. Ела тук. Какво стана? Селфи. Айде на разходка. Айде. Сега ще пообикалям около 1 час с кучето.
И след това майка ми е започнала да прави мусака и милинки, така че това ще ми бъде обяда, мусака и милинки. И за след това съм си подготвил доста неща. Общо взето, днес ще ям всичко, което ми се яде, без да се ограничавам. Но пък утре в други ден ще трябва да се огранича малко, защото наближават празници, а ние не искам да надебелеем, нали така? Аз поне не искам, за вас не знам. Между тази седмица, която идва, ще направя един клип, в който ще ви покажа, или по-точно ще ви кажа, как може да ядете като прасета и пак да не надебелеете покрай празниците. Искате да разберете, нали? Гледайте клипа тогава. Сега ще се довърша разкуската и ще минем към следващия ми мил. Герче. Герче. И така, върнах се от разходката, обаче обяда още не е готов, затова през това време ще ям един пакет от тези Jaffa Cakes. Отдавна не съм ял Jaffa Cakes, затова реших защо пък не. 150 грама от тях и 200 грама Sour Sticks, значи, какво значи той? Кисели пръчки. Примерно. И да, това ще бъде сега. Fail. Само един момент, защото май съм излезе резултати от вчерашния изпит. Добри новини, имам петица. Сега ще довърша пакета с удоволствие. Broken pieces I can't fix. All I know now is I know nothing now. But maybe it's okay to be lost in your backyard. Okay, to wander worlds in the dark. Okay, to be lost in your backyard. Are we all just faking it? Maybe it's okay. И ето го обяда ми. Ще ям 413 грама, мисля, че излезе мусаката. Плюс зелена салата и общо взето това ще бъде, защото милинките ще станат явно за вечеря. И да. Часа е 20:16 и е време за следващото ми хранене. Аз тук що приключих с обяда си фактически, но е време за следващото ми хранене и ето какво ще бъде то. Следващото ми хранене ще включва 150 грама бисквити с шоколадови парченца, 40% парченца вътре. Това е чудесно, перфектно, много ми харесва. И една цяла кутия
сладолед. Ванил сладолед от Jimmy's, които имитират малко Ben Jerry's. Но как да е, ванила сладолед с шоколадови парченца и бисквити 1 литър, което е равно на 640 грама. Вкусрай, бе. Така. 640 грама сладолед. Чрез магията на YouTube ще направя един много хубав тъмнейл и почвам да ям. Да започваме. Тук що приключих с сладоледа, обаче още съм гладен. Аз винаги ще бъда гладен, но това е друг въпрос. Следващото нещо, което ще ям е 150 грама тортила чипс, отново от Kaufland. Имат супер як вкус, принципно не ми дреми каква марка са. И опаковката не е чак толкова важна. 150 грама мексиканско чили, вкус на мексиканско чили. И да, тортила чипс. Реших малко изляза да се разтъпча и да видя някои роднини. И после на връщане май ще се отбия през магазина, защото днеска май ще хитна 10 000 калории. То се личи отдолу, ама сега го планирах, разбирате ли. И да, ще видим какво ще си взема. Още си нямам на идея. Шоколад ли ще е, бисквит ли ще е, какво ще е, ще видим. Тук ще се прибрах и минах през магазина. За мое очудване, първото което е, намерих всъщност те са доста време, два нови вкуса на вафли Мура от Nestle. Ще ви ги покажа по-отблизко, евентуално. Първата вафла е Мура Dark Cherry или тъмна череша. Другата е Nestle Black and White, пише, че е с мляко. После обаче, когато отидах на касата, се натъкнах на нещо, което не съм очаквал да намеря в България. Bounty с тъмен шоколад. Това не го очаквах да го намеря в България скоро. Просто загледах и гледам, каква е тази опаковка. Погледнах, тъмен шоколад. И после имах да допълня още малко калории преди тези, които ще бъдат от милинките. Затова реших да си взема от тези бисквити Soft King. Троен шоколад. Triple Chocolate Chunk. Пробвал съм ги преди и не изглеждат така както са на кутията, но все пак са супер яки. Бърз тейст на баунтито и на мурите. За тези клипчета малко ще бъде напред на камера, прощайте, но искам да си виждам фейса, да знам какво снимам. Така, баунтито.
Съвсем нормално баунти. Това трябва да е оригиналното баунти. 10 от 10 му давам. Следващото Мура тъмна череша. Dark Cherry. Ръбесто е. Сушени плодове. Има сушени плодове отгоре. Череши предполагам. И е тъмен шоколад. Пак му давам десятка. Мура черно и бяло. Има вкус на вафли боровец, които са в големите кутии. Вкус на мляко. Не знам дали имат вкус на мляко, обаче 100% съм ял нещо такова. Добре. 7. Седмица. Те с няма грейтвам, защото вече съм ги ял. Но идват в самостоятелни опаковки. И после ги продават индивидуално и буквално нарейпват и вземат двойна цена в магазините. Гадняри. И ето това ще бъде последното ми хранене за деня. Миленките на мама. С български таратор, копърче, краставичка, млекце, сол, олио. Там код трябва още за таратора. Бъркаш, миксваш и вуаля. Супа от краставици. Ще се отделя от миленките може би някъде около 500 грама. Таратора няма го каунтвам. И ще приключим този 10 000 калориен ден. Да го направим. Малко предколедно, но нека завършим клипа на този фон. И така, това беше моя 10 000 калориен ден, в който изядох 10 000 калории. Макросите ще бъдат на екрана ето тук. Да бъда честен, тези числа вече не са ми чак толкова впечатляващи, но за човек, който не е консумирал толкова много въглехидрати, протеин и мазнини, може би ще му бъде малко впечатляващо. Но както и да е, както казвам винаги, това за мен не е вече чалендж, а е по-скоро cheat day. Гладен съм, мога да ям още не 20 000, със сигурност не 20 000, но днеска се похапнах добре. Погледнах се малко след изпитите, кликнете на лайка, ако ви е харесало видеото. Последвайте ме във всички социални медии, било то Snapchat, Instagram, MyFitnessPal, Facebook, ако ме намерите. Няма значение, както и да е. Благодаря, че гледахте и ще се видим следващия път.